Здраво, дички, добре дойдохте в моето ново видео Денски Гръмми Супер Мейч, втора епизода. Еве, се обгледвахме левел 12. От кога почнах, не бе много як левел. Четвърти или кой? Сейчас съм левел 12. Е, почнах овде. Да го довършам бетлов. Сега овде. И добър мъждови. Ойде. Извинете го, кочи, защо... Има ластери някой си. И тук. Мой дрон. Да, можем. Нищо. Сега квадрунчия, легендарно. Трябва ова. Спълно позади него. И сега моето дронче. Не, тя сгадам се. Тум! Го убив. Състана още троица. Ну що е? Мисля, дека ги изгубам от дека. Не знам, че ще така ли съм, няма муници. Ще изгледам дронче. Не е далеч. Да го повикам щит и да го повлеча. Дронче е. Не видим победът. Остана още 20 малко животи. Идем сега, тук не, овде, падам дронче, ще ме победят, готово, само 9 живота имам, ще една жена пук не умра. Идем, ова, не още ти спуна про. Ту с газ. Браво, дронче, моя мала. Ай, плиз да победам. Идем се тук. Да, изгледам дронче. Не видим победът. Бум! Готов. Леле. Изгубив. Готов, дечки, изгубив. Сега ги отворам бокса ви. Нещо имам. Клей.
Не е много пари, сега ще да ги купя. Добро, идам тук, идам на парите. И вум. 250 000. Е, близко, купете се. Окей. 300 и нещо хиляди. И сега идвам да отворам кути. Добро. И отворам е микс. Легендарна, yes! И тъц. Ууу, дронче. Блубери. Цена и легендарна. Сиве са най-глупи. Добре да се още. Кетър ще... Ой, ще... Ще... Две. Виолетова. Ето сега виолетова. Тъц. Тъц меч. Добре. 0-2. И... Шатган. Имам още две да отворам. Ова. Плиз да биде легендарна. Не е легендарна. Но чека да видим. Тъц. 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 Добро. И сега... Ренимам. Оштава кутия. Идам тука. Тъц. Тъц. Добро, дечки, ето виж някакви добри работи. Шилдови. Сега ще ви го покажам метровата, ако как изгледа сравен. На workshop. Видите, имам доста легендарни. Колата ми е легендарна, нозете ми са легендарни. Ова ми е легендарно. Е, кои работи карисам, тук нямам ни една легендарна, дронче имам легендарно. Ова, ова, ова. И е. Може би тук нещо. Тук. И ова тук. Кое е по-добро? Не, ова ти оставам овде. Ова ти го изфрлам. Не. И ова ти оставам овде. Ек. Толка е ми го моят робот. Дачки, то беше това за ова видео. Сега нека ви се допадна. И то е това. Чао!